Галатяни 5 глава. И така, стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Ето аз, Павел, ви казвам, че ако се обрязвате, Христос никак няма да ви ползва. Да, повторно заявявам на всеки човек, който се обрязва, че е длъжен да изпълни целия закон. Вие, които искате да се оправдаете чрез закона, сте се отлъчили от Христос, отпаднали сте от благодатта, защото ние чрез духа очакваме изпълнението на надеждата на правдата чрез вяра, понеже в Христос Исус нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, а вярата, която действа чрез любовта. Вие вървяхте добре. Кой ви попречи, че да не бъдете послушни на истината? Това убеждение не е от онзи, който ви призовава. Малко квас заквасва цялото тесто. Аз ви имам доверие в Господа, че няма да помислите друго яче, а който ви смущава, той ще понесе своята присъда, който и да е бил той. И аз, братя, ако продължавах да проповядвам обрязване, защо да бъда гонен? Защото тогава спънката на кръста би се махнала. Дано се отсечеха онези, които ви разколебават. Защото вие, братя, към свобода сте призовани, само че не използвайте свободата си като повод за угаждане на плътта, а си служете един на друг с любов. Защото целият закон се изпълнява в една дума, в тази – да възлюбиш ближният си, както себе си. Но ако се хапете и се ядете един друг, пазете се да не би един друг да се изядете. И така казвам, ходете по духа и няма да угаждате на плътските страсти, защото плътта силно желае противното на духа, а духът противното на плътта, понеже те се противят едно на друго, за да не правите това, което искате. Но ако се водите от духа, не сте под закон. А делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота, на гръцки акатарсия или мръсотия, поквареност, похотливост, разпътство, на гръцки аселгия, отнася се до сериозно нарушение на Божиите закони, безочлива или презрителна нагласа и разпуснато поведение, идолопоклонство, чародейство или спиритизъм, а има още едно значение – опиване и замайване, включващо употреба на наркотици и подобни вещества, вражди, разпри, ревнувания, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждавам, както ви и предупредих, че които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива няма закон. И които са Исус Христови, са разпънали плътта заедно с страстите и пожеланията й. Ако по духа живеем, по духа и да ходим, да не ставаме щеславни, да не се дразним един друг и да не си завиждаме един на друг.